Помниш ли какво се случи миналото лято с българския волейбол? За първи път в залата, тъй като аз бях в залата три поредни дни по време на олимпийската квалификация, се случва да има безпрецедентни по своя род протести срещу вас, включително и протест извън залата. Какво изгуби българския национален отбор? В тази връзка искам да кажа, че аз съм крайно разочарован от федерацията и хората, които взимат решенията в тази федерация. Аз не смятам, че с тях мога да работя, не мога да имам доверие в техните решения. И по тази причина моето решение е да напусна. Федерацията прояви изключителен респект към решението на Матей Казийски. Ако иска да дойде, ако иска наистина се отказва, няма проблем. Да дойде, да изиграе три мача, да класира, да класира отбора и да си ходи. Е редно тези хора да си подадат оставките, тъй като неща правят по този грозен начин, не се правят никъде. Но да подавам по този махленски начин оставка. В тази федерация нищо не е махленско. Искате сега да ви дам отговор на въпросите, няма го получите. Защо? Ми така, няма го получите. Какво следваше? През изминалата седмица 6 компании последваха примера на генералния спонсор на националния отбор по волейбол и прекратиха отношенията си с федерацията. Причините са съмнения за финансови злоупотреби и скандали в ръководството. Сега има назначена ревизия и тя ще покаже дали управляваме прозрачно или не. Има сигнал и в тази връзка, че се подписват договори с непълнолетни лица, състезатели, волейболисти, които са договори от рубовладелския строй. Състезатели, които се държат на минимална или почти минимална заплата, съвсем реално се притискат да подписват договори за от по 5-7 години, за да могат по-късно да им се взимат безбожни трансфери. Къде отиват тези пари? Първият договор Славия получи 100 000 евро. Браво, бе. А преди това да са давали по 200 лева. Мина еуфорията и всичко се забрави. И пари в голубова няма. И така ще бъде, докато има един президент, който за своите лични цели, той нищо не е, всичко помита по себе. Свободата на словото и мнението са висша ценност за БФВ. Заради думата апаратчик и две критични статли, написани в издържан стил, президента на Българската федерация по волейбол Данчо Лазаров иска да осъди журналистката Катерина Илиева. Мисля, че отделни хора имат, се казва, този лук да си позволява да коментират някои неща. Как да избереме нов председател, след като всичко това не го решава? Според мен някои хора просто ги е страх да коментират. Може би имат страх от федерацията. Демокрацията е на нужното ниво. Не е правилно уволнението, категорично за мен, никой не е искал моето мнение за това нещо. Според защитата на Лазаров, апаратчик и останалите думички от статиите на Катерина са причинили болка и страдания на инженера. Тук коментар е излишен. А колко болка и страдания се причинява на българския волейбол? Наистина, коментар е излишен. За да има други играчи като братя Братоеви, трябва да не е 4 градуса температурата в залите. Трябва да си техен човек. Чуждото мнение не се приема по никакъв повод и за да бъдеш чут, трябва да се кланиш. Господин Лазаров не иска да допусне, забравете го, някой да е по-голям от него. Това е слънцето. Прозрачността във федерацията е на лице. Всички злоупотреби прозират, но доста хора са слепи за тях. Причината да има 20 члена на управителния съвет е факта, че искаме да има максимално прозрачно. Федерацията се гледа под лупа заради непрозрачност в финансовите отчети, заробващи договори с състезателите, изискваните такси за трансферни сертификати и поред други точки. Въпреки поетия в договора на директора на националния отбор ангажимент от страна на федерацията, за пълна прозрачност при спонсорите, която беше необходима и изискахме, информация за размера на договорите, ние такава никога не получихме. Отказвам да коментирам.
положението в клубния живот в България е трагикомично. Елате да видите как е в България в клубовете, в школите. Каква трагедия е. За да има други състезатели като Матей, трябва да направим нещо сега и в този момент. За да има клубове като ЦСКА, които са в бедствено положение, трябва да направим сега нещо веднага. За да има плажен волейбол, трябва да има едно игрище поне в София.